Не, не, Делчо, извинявай, няма да, да. Да ти дам такава причина. Аз съм много добър и скучен човек. Буквално аз няма как да страдам при излизането ми, при положение, че аз винаги съм подготвена, че дали първата вечер, втората или третата, четвъртата, мога да съм аз. Сигурна съм, че е добър стратег. За маги не знам, подозирам, но Виктория за мен е стратег. Та, я представи гостенката. Днес е, да, първата отпаднала Ергенка. Мома. Мома. Ние викаме Ергенка, добре, първата отпаднала Мома, защото то момата е, когато някой ден като го направят обратното на Ергена и ще бъде момата, и затова вие сте Ергенки всъщност, но добре, Мома. Голубина, добре си ни дошла. За съжаление, много рано. Първо, странно отпадна, трябва да го кажем. Ние го обсъдихме в предния епизод, че не очаквахме да си точно ти и не разбрахме всъщност защо си точно ти първата отпадна. Прямо монтажа, това, което гледах. Изглеждаш логично да си ти. Ти как мислиш? Изглеждаш ли логично да съм аз? Не. За нас ли? Ами, за мен също беше новина, но със сигурност не бях, нали, съвсем така изненадана накрая. Имах някакво усещане, може би. Не знам, шесто чувство да го наречем, ние жените си го притежаваме. А защо съм първата излязла? Мога да отговоря като политик с която и да беше от нас, трябваше да излезе първа, следващата ще е втора, трета, четвърта, пета и така нататък. Ако трябва да кажа каква е причината аз да съм излязла, нямам до ден днешен такава. Можем да вадим някакви неща от срещата, например, или може би от влизането ми с презентацията. Малко беше показано, нали, като презентация. Тя беше повече на шега, може би до някъде не успях да разкажа презентацията под форма на виц. Не знам. Не знам. То какво пишеш в нея? Я поразкажи малко за тази презентация. Интересно е, да, между другото, много хора не знаят въобще какво пише вътре в нея. Да, самата дума презентация тире бизнес план звучи така доста сериозно. Идеята беше обаче да подскажа по този начин закачлив, едновременно какво приятно очакват жените. Това не е договор. Нека да се разграничим. Едновременно с това основното е да покажа всъщност какво се занимавам. Едното е правене на бизнес планове, правене на презентации. Съответно, много често те вървят ръка за ръка. Това беше в основата. Какво пишеше вътре? Пишеше доста неща бяха, но по спомени предложение за как може да ме изненада. Че обичам, например, да гледам футбол на живо. Така че с удоволствие щях да се радвам да отида на футболен матч. Това беше едно от нещата, които съм написала вътре. Не ви звучи толкова сериозно, нали? Не, да. Звучи си забавно. Щеше да бъде забавно, между другото, защото винаги е забавно, когато отида на стадион да гледам футбол на живо и когато хората около мен, с които сме заедно, не знаят, че всъщност аз съм човека, който мога да им кажа имаше ли сега засада или нямаше засада? Да. Това беше едно от нещата, които бяха написани в тази презентация. Другото беше, че обичам цветята, обичам изненадите, че едно от най-важните неща за отношенията между хората е те да говорят за всичко. Съвсем нормални неща, които бихме си казали дори така само по-приятелски с някого. Бихме ги споделили. А, той хареса ли му? Как го усети? Защото ти влезе една от по-късните. Да. Си мисля, че той можеше да се... Мисля, той 100% вече се е поизморил доста, когато ти влезна. Със сигурност да, толкова много дами. Със сигурност е бил изморен, може би. Видях изненадания му поглед, когато ми трябваше помощта му да извадя статива. Той наистина не знаеше какво следва. И аз всъщност така го привиках от разстояние да може да ми помогне да го вземе. Беше усмихнат през цялото време, между другото. Така ли, че малко кадри бяха споделени, нали, за цялото представяне на тази презентация, малко кадри имаше и за самата среща, тъй като тя беше по-дълга. Но той беше усмихнат през цялото време. Отговаряше ми често на нещата, които казвам. Беше усмихнат. Усети ли го натурален? Жълче. Ние тук го коментираме. Предните Ергени много ги кълвяхме, защото те бая си бяха в роли. Докато този сегашния Алек, той някакси я пречупва много често. Изглежда естествено. Та ти как го усети? Имаш ли нещо фалшиво в него или ти се струваше наистина естествен към вас? Опитвам се да си спомня за малкото време по време на влизането ми, тогава когато въпросната презентация направих и после за времето на срещата ни как го усетих.
Имаш и притеснение, това е едно от нещата, което със сигурност го имаше и аз доста усещам хората, основните им чувства, какво може би изпитва в конкретния момент. Дали беше натурален, не знам. Това се опитвам да си спомня в момента. Но със сигурност имаше доза притеснение в него. То задължително, то няма как. Да, то предполагам да. Степи му. Да, и между другото, това е един момент, в който колкото и да познаваш себе си, да знаеш, че си излизал и си говорил пред много хора и си ги грабвал всеки път. Случва ми се да излизам пред хора без да знам въобще за какво ще говоря, пълна импровизация и въпреки това хората са били много грабнати накрая. Да, гледал съм се отстрани и аз съм се учувала какво се случва, откъде ги вадя тези умения да понякога да казвам неща, които просто дори не винаги да имаш точната информация, да успееш да грабнеш хората, да те разберат. И в този случай въпроса. Извинявай. Дали ти беше притеснена? Дали ми беше притеснена? Да, това исках да кажа, че въпреки, че имаш опита, излизал си много пъти пред хора, в момента, в който влязох, точките от презентацията ми изчезнаха като мъгла в главата ми. Нямаше ги. И в един момент си спомням, че явно така съм се притеснила, че държах показалката, обаче не правих нищо с нея. Просто я държах в ръката си. Малко като мажоретка, но в един момент се сетих за показалката. Някъде по средата на презентацията, може би. И тогава я вдигнах вече и се опитах да посоча няколко пъти така. Сякаш това не се е случило. Да. Да, няма как. Няма как. Това е трудно да се опиша, ама... Да. Имаш и притеснение. Не може да не се притесняш. Не, това и с него коментирахме. В което и да е реалити шоу. Каквото и да си правил живота, какъвто и човек да си, аз не знам някой да не се притеснява. Има моменти, между другото, колкото и да си мислим, че познаваме себе си, в които някак си там нещо штраква и какво да правя сега. Нали? Това беше подобен момент. И на тази среща, понеже за първи път в живота си, дори на екрани, на живо и на всякак аз правя покана за среща към мъж, самата покана не беше страшна. Но някъде там си спомням, че пак дойде момента с мъглата, по време на самата среща и на разговора. Да. Така облекалта, празно ти е в главата. Да, изведнъж се случва. При мен беше така, като тръгнах да правя пъзъл. Знам, че ти не го разбираш това. Между другото... Той беше много добър на пъзелите, обаче аз като тръгнах да правя пъзели. И въпреки, че знам някакви неща, ама празно. И седиш и ги гледаш парчетата, редиш там, а то не редиш нищо. Първото нещо, което си помислих, когато ме поканихте, между другото, беше Неделчо, моля те, като дойде, не ми давай пъзел. Без значение, че не е по темата, това беше нещо, за което най-много се надявам. Няма нищо страшно. Решавам пъзели за 3-годишни заедно с племениците ми, така че мисля, че с тях бих се справила добре. Но... Няма да съм изненадана. Аз съм сигурен, че това, че се притеснила изобщо, нищо общо няма презентацията с това, че се тръгнала първа. Ние можем само да гадаем. Защо? Аз мога сета една аналогия от миналата година. Ти миналата година, Ергена, гледал го? Гледах го, мисля, че пътувах много и не хванах финала. Миналата година имаше едно момиче, Кристина, дето за посрещането го накара да подпише договор, че... Имам спомен за Кристина, да. Имам много подобие на твоето. Да подпише договор за любовта и така нататък. Едва ли не пак беше като някакъв контракт и тя беше втората напуснала. Не първата. Ама там имаш и други неща. Да. За това се опитваме да се чудим нещо. Ядосва ли си го него, ядосва ли си някой друг? Какво е станало? Не, аз съм много блага като характер, между другото. И... Потвърждаваме ние. Да, благодаря. Какво е това? Макарон БГ. Какво е Макарон БГ? Идеалната опция за подарък. Всички знаят какво е Макарон БГ. Да, човек направо ми втръсна. Идеалната опция за подарък. Какво е последното, което използват макарона? Я кажи. Пак на ресторант. Все на ресторант. С 5-степенно меню, 10-степенно меню, каквито искате видеото има. Трика при макарон е, че можеш да избереш каквото и да е на някой за подарък. Те ще му изпратите един ето такъв ваучер или онлайн ваучер и той ще може да си го ползва. Обаче, ако някой като Неделчо, който всякакви неща като... Бе, ако е нещо приключение или опасно или такова, той не го харесва. Каквото да му изпратите, той ще го смени с някоя вечеря. Абсолютно. А вие дори няма да разберете и всички са доволни. Перфектният подарък. Ползвайте нашият промокод NADCAST10 за 10% намаление. Задължително. И това се опитвам да си спомня, даже и самата ми покана, тя беше доста премерена, думите ми винаги са доста премерени, натурално просто така излизат. Със сигурност няма нещо, което да съм казала, например, по някакъв груб начин. Така че Неделчо, извинявай, няма да ти дам такава причина. Да, ами нещо не само да си почувъркаме. То не е от нещо вулгарно. Ние видяхме, че тройка му предложиха и пак не изгони никой, така че
То това е по-телевизионно. Не се стряска от това. Да. Ами, нямах такива идеи за изненади, така че тя ги пропуснах. Тя и те, мисля, че не беше идея, просто докато си... Импровизация. Да, докато си не знам дали беше. Не разбрах какво казва от начало. Да, така звучиш. То на тебе не ти и ходи, да. Да, смисъл да предлагаш такива неща, така си предполагам. Ние друго си мислих, има ли шанс другите ергенки да стръгнали да се карат и ти да си тръгна да ги сдобряш? Не, обаче ти си видял бъдещето, ако бях останала. Това да. Нали знаеш, това не е хубаво в реалите. Въпросът е, че продуцентът се видя не е хубаво, да. Да, не е хубаво в този случай, тъй като аз не съм скандална личност, това със сигурност и обичайно съм точно обратното, пълен дипломат навсякъде. И моменти, в които мога да стоя да наблюдавам, нали, обичайно не съди хората, доста мисля преди да отсека, примерно, със сигурност мнението ми е такова за тази ситуация. В този случай най-вероятно, ако аз бях останала, щях да бъда дипломат доколкото мога или доколкото счита за правилно да се включа по някакъв начин ситуация, в която най-вероятно не е предизвикана от мен или аз не съм участник в нея. Но, между другото, още като влизахме, там, докато си говорихме вече на самия коктейл с няколко от момичетата, ми направих впечатление и запомних думите на няколко от тях, които буквално след няколко разменени изречения ми казаха, че звуча много балансирана, много спокойна и че най-вероятно съм голям балансьор, т.е. балансьор на хора и ситуации. Mm-hmm. Може такова излучване. Да, така излучване. Такова спокойно и тембъра на гласът е такъв. Точно балансираш, успокояващ. Да, чувала съм за гласа ми също, че може би това е нещо, което мога да опитам като допълнително хоби. Да чета детски приказки. Да, наистина. Да. Много ще отива. Mm-hmm. Да, пробвай. Имаше някои момичета, аз помня, че ти като си тръгна, явно имаше момичета, които вече те смятаха за част от тяхната групчка, приятелка или нещо такова, се оплакваха, взеха ни гълъбинчето. Само да. Че не бъл света, кои бяха? Ти ми напомниш? Хриси и... Мери? И точно така, да. Да. Двете. Понеже започна с изречението и каза групичка, със сигурност не съм била част от групичка, за толкова кратко време нямаше как да бъда. Буквално говори с различни момичета, които сега виждам, че вече нали, се заформят като групички, но по-скоро съм слушала какво се говори, как споделяла съм, но въпросните двете момичета, които са го казали, много се радвам, много ми стана мило, като чух тези думи. А за Християна, понеже съм сигурна, че ще ме питате. Да, няма как да го пропуснете. Да. Това е звездата поне за първите два епизода. И за нея, защо се изказа така за мен, много се радвам и съм много благодарна. Докато сме говорили, може би е видяла нещо в мен, тъй като тя така ли иначе е психолог. Нали... няма да изпреваря въпросите относно другите неща, не психологът в нея, но като цяло тя е много сензитивна и тя е истински психолог, тя усеща хората. Тя също беше една от тези, които всъщност казаха точно това за балансьора в мен. Ти опита ли се да я балансираш нещо? От мисля, че на нея доста и трябва баланс. Мисля, че бяхме на доста далечни диванчета една от друга и нямаше как. И между другото, докато гледам, аз съм пропуснала част от тези събития. Аз не съм разбрала, че е имало между те и между нея е имало нещо като скандал, да го наречем. Според мен беше прехвърляне по-скоро на прехвърчане на искри. Първоначални искри, да. Да, първоначални искри. Нямам търпение да видя дали искрите ще продължат в нещо друго или някъде там ще бъдат потушени преди да се превърнат в пожар. Според мен никакъв шанс. Това този скандал, освен ако Виктория, освен ако Виктория не вземе прекалено много вниманието на Християна, този скандал между тея и нея ще продължи. Има шанс да се помирят, защото аз и двете ги определям като добри. По-рано на обзора предположих, че и Християна и тея са добри по същество. Така ми изглежда и на мен. Като остри, които си влизат като остри камъни една срещу друга, но са добри по същество и ще се разберат бързо. И на мен ми изглеждат и двете добри по същност. Не знам откъде се поражда, нали, по-скоро някакво първоначално дразнение в едната и в другата, кой какво е казал, дали царицата на къщата, дали заради короната или заради това, че примерно Християна говореше много. Очевидно тя е забавна. Общото между двете е, че обичат да се забавляват. Дали това е било ябълката на раздора на аз ще бъда
забавната. Аз ще бъда в центъра на купона, да, тъй като чухме и тея, когато влезе и каза, царицата на купона пристигна. Mm-hmm. В момента имаме две царици на купона. Да, те ще се състезават, коя ще вземе приза. Но може и да утихнат, понеже споменахте за момента и Виктория. Да, Виктория тя много изглежда... агресивно навлиза. Мисля, че Виктория ще е главният антагонист. Главният злодей. Добре, първоначално аз го казах на друго място, че винаги, когато се запознавам с хората, никога не влизам с... търся негатива, нали, с цел да се разочаровам предварително и да анатемосам някой или да му кажа, че е злодей и така нататък. Обаче изчаках търпеливо и когато Вики направи коментар за едно момиче, после за второ момиче, за трето момиче, и аз започнах да си казвам, за кого всъщност тя не направи негативен коментар. Имаше ли? Да, и когато всъщност ти показваш за толкова кратко време, че не харесваш не всички, никого, но почти всички, да, има нещо, което те кара да го правиш. И ако всъщност тя се окаже злодеят, гарантирам ви от сега, че злодеят, без значение дали тя или някой друг, историята така показва, че самия той попада най-накрая в капана си. О, да. Да. Всъщност не е много си. В първи сезон злодеят спечели. Макар, че имаше разни обстоятелства с отказване на Рози и такива неща, но Виктория Капитонова, Виктория. Да, тя беше един вид злодея в първи сезон. Аз се надявам, че поуката от този сезон, тогава може би не знам, аз първия сезон не си спомням всичко, тъй като буквално съм гледала няколко епизода само от него, нали, знам кой спечели, кои бяха финалистки тогава, но се надявам урока да е останал само за тогава, ако ще има злодеи, да са останали само в първия сезон. И сега да е някакво, може би, временно такова в началото нагласене на характери, нагласене на царицата на къщата, коментатора и така нататък, да се разберат помежду си. Според мен е невъзможно. Особено в реалити шоу. Значи, в реалити шоу подбират хората с идеята те да не се разбират. Това е търсен ефект на кастинга. И хора, които и ги вкарваш, помагат за мира, пречат. И ги вкарваш в една така обстановка, да. Да, аз не знам как сте избрали между другото, ако са го разбрали това на кастинга, сигурно нямаше да те избера. Това е лошо нещо, не се търси за реалити шоу. Защото ти също убиваш това, което гледат хората. Така е, съгласна съм. Аз съм добър много добър и скучен човек. Така изглежда. Добър и скучен човек. Вижте колко хубаво. Скучно ли се определяш или сега го кажа просто е така? Зависи. Винаги ще го кажа така. Хората всеки път определят един човек по различен начин, спрямо те какви са или може би каква е ценностната им система или на каква възраст са. На 20 ще харесваме едни хора, на 30 други. Аз съм доста активна, между другото, колкото и да съм скучна. Всъщност много често изненадвам хората с това, че говоря плавно, лекичко, мекичко и в същото време след малко може да се кача на мотор. Нали, аз оставам човека с разума, но човека с разума обича адреналина, например. Премерено. И човека с разума, например. Давам пример. Допреди 2 години аз много исках да си купя пистов мотор. Бях решена. И замислих се вече като човека на възрастта, на която съм, за хората около мен, какво би могло да се случи с пистов мотор. Нали, там нещата са доста по-сериозни, дори с едно минимално падане. И всъщност се отказах. Това не ме е отказало обаче от други хобита, които до някъде също могат да се нарекат екстремни. Като, например? Футбол не е екстремно нещо. Няма да го наричаме така, макар че ходя на стадиони. Футбол в България може би е екстремен именно заради... Ама ходиш да играеш? Не да играя, не. Футбол, между другото, като спомена игра, е нещо, което го правихме като деца само. Тоест аз не съм била футболист, не съм била професионална в футбола. Но като деца, понеже пораснах с момчета, играехме много футбол и бях много добър вратар. Ти бъдеш тя петналиста, слагали на врата. Много добър вратар. Мога да кажа защо. Защото юнак от рана не се бои. Всъщност много скачах, много падах, нямаше значение къде играем. Дори сме играли на такива игрища, които буквално ти си на чакъл, на пясък, на пръст, падаш в калта, обаче ставаш. Да, и продължаваш. Да, разбирам. Аз съм отраснал в тия години, аз съм падал на същите игрища и аз съм слагал момичето там вратари. То беше двойна полза. Едното е, първо, не ти пречат напред, докато си играта вкарвате. Искаш да кажеш, че не случайно съм била вратар? Да. Има и второ.
кога другия отбор ги е страх да ритат силно да. Срещу момиче. Съгласна съм. Тук има стратегия, съгласна съм. Mm-hmm. Обаче току-що ме накара да приема това, че съм била добър вратар по друг начин. Съжалявам. Че е било стратегически подход. Обикновено е, ти си жертваш вратаря, да. За да си по-добър напред. Ако си била добър вратар, перфектно. Бях. И сега обичаш да ходиш на български мачове. Защо? Изглеждаш ли ми разочарован или така ми се струва в момента? Не, учуден. Не съм ходила скоро, между другото. Ако се озова в чужбина и имам време да отида на такава футболна среща, с удоволствие бих отишла там, за да погледаме малко качествен истински футбол. Да, ти го каза преди мен, аз се колебах дали да го нарека така. Не, нарича си го. Българския футбол трябва да се нарежда постоянно, докато не се оправи това, дето правят. Да. Надявам се да се оправи футбол, между другото. Не съм ходила, може би, даже си спомням последно в родния ми град Троян ходих на... Съвсем случайно попаднах на среща на нашия отбор. И пак така, просто сядам, гледам и отсъждам. Какво се случва? Нали, интересно ми е все още. Това ми направи впечатление, въпреки че минаха достатъчно години. Но с удоволствие, понеже не съм ходила точно, мисля, че есента беше, с удоволствие чакам сега да стане малко по-топличко и отново да отида на някой стадион. Добре, ти си малко мазохист, ходиш на български мачове. Добре. Има какво да научиш дори там. Какво? Ами... Как да не играеш? Спомням си, добре, как да не играеш футбол, съгласна съм. На мен, между другото, като футболен съдия ми се е случило, като каза как да не играеш футбол, спомням си веднъж, точно по време на една среща, бяха момчета, мисля, че около 18 или преди 18 годишни там някъде, те така ли иначе бяха до 19 годишни, спомням си, правиха много глупости и аз накрая просто не издържах и им казах, момчета, ще играете ли футбол или няма да играете футбол днес? Да. Това е много интересна тема, между другото, за футболното съдийство, тъй като ще ме питате или просто да разкажа. Разказвай. Да. Футболното съдийство в моя случай беше нещо много хубаво, нещо, което буквално беше също спонтанно решение. Една сутрин, докато все още живеех във Варна, си спомням, че случайно видях в интернет кратък текст, който гласеше, че Българския футболен съюз отваря нов курс за футболни съдии. Няколко часа по-късно вече бях при тях, бях си подала документите и мисля, че две седмици по-късно вече бях на теория. Имаме такива часове за теория и сертификата не си спомня колко време е по-късно, но като цяло много бързо се случи. Най-хубавите ми спомени, понеже бях на деца и юноши, беше, че винаги в началото те ме посрещаха така много... Те все още, нали, по-чистички, много ентусиазирани децата. Винаги имаше само... при влизането с колегите, съдията е жена. И така се бутаха. Имало и случаи, в които тинейджерите падат, докато ме гледат, спират да играят и не мърдат. Имаше такива моменти, да, в които, нали, малко забравиха къде са. То за това не трябва съдията да е жена. Добре беше. Добре, не си вяла мъже. Аз не мога да се представя какво ще се случи, ако са селяците футболисти. Имах право да избирам, между другото, и понеже друг път са ме питали, добре де, доколкото знаем, имаш колеги, които са ги целили с камъни по стадионите. Mm-hmm. И аз им казвам, да, чудесно, и понеже знаем, че има такива ситуации, знаем и в кои населени места се случват, охраната винаги стоеше зад гърба ми. Mm-hmm. Добре беше, бих казала, че дори феновете ми се радваха, нали, нормално е, повечето бяха родители на децата и юношите, които играеха. Много често и те също се радваха. Добре беше, приятно беше. Не съм имала такива ситуации с камъни и се радвам, че не е имало. Ти си била атракцията, не мога си представя как, колкото да се ядоса някой баща на съдята, ако ти си съдята, ще замерва с камъни. Добре, между другото, спомням си един комплимент, който като се позамислих, осъзнах, че не беше комплимент точно след един матч. И това беше малко преди, нали, да дойде момента, в който прекратих с футболното съдийство и отново, нали, влязох в офис. И то беше един от треньорите на единия футболен отбор след едната среща, дойде при мен и каза, благодаря ви, че осъдихте в наша полза. Аз се замислих
И то е ясно, че в футбола нещата се случват много бързо и е твърде вероятно да допускаме грешки. Някъде там нещо се е случило. И си казах, тук има нещо, което не е било както трябва, щом ме поздрави, че съм отсъдила в тяхна полза. Нали, не звучи малко като да, беше реално отсъждане. И, да, не се отказах заради това, между другото, но спомням си и грешките. А защо се отказа? Отказах се, защото те бяха всъщност доста дейности в едно, докато живеех във Варна тогава. Можех да се ангажирам с няколко дейности наведнъж. Футболното съдийство не бих казала, че беше нещо като професия, но едновременно така ли иначе и професия, и като хоби го упражнявах. В повечето случаи то беше само за събота и неделя. И всъщност не се отказах само от него, прекратих доста дейности. Беше период, в който си казах, имам нужда от някаква съществена промяна и направих точно такава, напускайки тогава и града, в който живеех, в случая Варна, и местейки се отново в София и започвайки всичко по изцяло различен начин. Тоест, за първи път влязох в офис по начин, по който аз не съм динамичната личност, която постоянно е в движение, аз съм пред компютър, в офис, на стол. И така всъщност приключи футболното съдийство. Един момент, в който трябваше да претегля на кантара нещата, които бяха по-важни за едновременно и за мен, и за бъдещето ми, и прецених, че беше по-добре по този начин. До момента, като се върна назад, считам, че съм взела правилното решение. Най-вероятно е така. С Виктория не си засичала някъде по терените, али? Че тя също беше от БФС. Не, тя беше изненадана, между другото, тъй като първо тя ми спомена за футболния съюз, но аз не знаех всъщност, че е бивш футболист. Тя. Не сме се засичали, аз не съм била на жени, не стигнах до този момент. Ако се бяхме засекли, между другото, тя ми направи много добро впечатление в началото, когато си говорихме. Тъй като ми изглеждаше доста възпитана, интелигентно момиче, нали. После вече, като видиш коментарите, като се излъчват първи и втори епизод, нещата стават по-различни. Да, да, като видиш цялата картинка, друго. Тя умее да сменя профилите си. Да. Ти имаш също това хоби като нея, обаче ние това не го разбрахме. Естествено, трябва само един да... То винаги така реалитетата ги правят, че само един може да е фен на футбола. Само един. Такива да, по-специфични профили, каквото е жена, нали, да, с футбол, нещо много рядко. Само се изненадваме, един ще. Че ти си този профил и ви сте имали обща тема. Имахме обща тема, да, но други неща може би бяха тогава нормално и бяхме на коктейл, други неща бяха по-важни. Буквално разменихме няколко изречения и си спомням точно, че беше изненадана, като и казах, ние сме почти колеги, нали, в случая. Но това точно беше разговор за футбола. Не сме се засичали по терените. Да. А с кой си говориш там най-много? Помниш ли на тази? Говорих минимум с 5-6 момичета тогава. С Милена дори говорих. Разказваше ми за парфюмите, за нещата, с които се занимава. Какво помниш за нея? Милена едно, мога да го твърдя буквално от няколко разменени с нея изречения. Много чисто същество от едно друго време. Което, чиято чистота по-точно, няма да бъде разбрана от масата хора в момента. Обществото ни е много различно от преди 10 години, от преди 20 години дори. Надявам се, единственото нещо, за което се надяваме, е да не попадне в ситуация, в която някой реши да се възползва от добрината ѝ по недобър за нея начин. Няма да кажа злодея или някой друг, защото все още не сме сигурни кой точно е злодея. Милена, наистина, надявам се да стигне по-напред и се надявам просто да се чувства добре през стоя и там. Дано не я изтормозят. Тази история, която разказа в училище, това в момента е много подобно на училище ергенът. Поне за мен е един хайскул ергенът, пълен само с момичета, което е още по-лошо. Казвам ви нещо, което също не съм го казвала никъде. Аз съм израснала с момчета. Едно от най-големите ми предизвикателства, предварително си го мислех, влизайки в ергенът, е никога не съм била с толкова жени на едно място. Какво правя? Нали, за мен някои разговори от типа на маникюрчета, прически и така нататък, никога не са били около мен. Тоест, не знаех дори как ще вляза в такава ситуация и всъщност дори като страничен слушател, слушайки в момента разговори, които са типично женски, не знам как да вляза в такъв разговор. Нали, мога да вляза в някакви определени теми, но не мога да вляза във всички теми. Разбирам, ти си като мъж и ние сме така, когато почнете да си говорите за
маникюри, гримове. И какво просто... правите? Старайте се да си мислите за нещо друго. Да. Кимаш, нали, колкото да. Да, ако те попитат нещо, да отговориш адекватно, така цяло. Ако бланк. Си слушал до сега обаче, ако те хвана, че не си слушал. Да, трябва малко внимание да. Усещаш какво. Има си тактика, повтараш последната дума, съгласяваш се. Аз съгласна съм с вас и се радвам, че сте стигнали до момента, в който сте осъзнали, че мирът с жената е най-важното нещо, което означава да знаеш кога да се правиш, че слушаш. Да. Така че да не предизвикаш някоя буря вкъщи. А как се нави да се запиши? Това ли беше импулсивно решение като точно съдейството? Това исках да тръгнем сега. Да кажеш за какво се записа в Ергена. Ще започна малко по-далече и то е, че виждайки сега всички момичета, които влязоха, със сигурност познавайки себе си, аз съм една от тези, които са доста различни от повечето момичета вътре. Виждам го, не знам за напред какво ще видим. Радвам се, че има много изключения, които останаха вътре. Надявам се да разгърнат малко повече за себе си. Моето спонтанно решение, виж как много точно го нарече, моето спонтанно решение беше леко така подпомогнато от едно русокосо създание, моя скъпа приятелка, която е човек, който винаги дава много добри идеи. Само че аз съм човека, който, нали, трябва да ги изпълни и... Една вечер си спомням, т.е. тя ми го спомена по-скоро като идея, знаеки, нали, че съм спонтанна личност, никога не съм участвала обаче в никакви реалити предавания. Само ми го вкара така като идея, аз не отговорих, не казах нищо. Една вечер си спомням, че работих до късно на компютъра вкъщи. И докато съм прегърнала лаптопа, си спомням как отворих сайта и си казах, сега за нова време ще попълня въпросника. Оказа се не за нова време, но попълних въпросника изключително бързо и докато се усетя, просто натиснах изпрати. Така че това беше, нали, няма някаква голяма причина или някакво голямо, може би, събитие как кандидатствах. Беше спонтанно решение и между другото си спомням, когато получих обаждане, че съм одобрена. Отново много бързо, конеше много сериозен срок. Спомням си, че беше края на седмицата и съответно сроковете ме притискат още повече. И отново съм на лаптопа, довършвам някакви документи, получавам обаждането и си спомням, че толкова бързах, че аз дори не можех да реагирам. Нали? Не можах първоначално да разбера какво се случва. И след като приключи разговора, аз оставих телефона и си казах, чакай, какво се случи току-що? Да. И след това вече осъзнах какво стана. Да, току-що влязох. А каква беше целта? Целта беше едно... То всъщност цели могат да се нарекат много. Започваме с това с принципа на изключването. Не съм инфлуенсър, нали? Да, неща, които много се споменават. Тя няма никакви социални мрежи. Ами почти никакви. Имам една секретна, която буквално тя е за много малко хора, които познавам от 1000 години. Но не искам да съм по-скоро в светлините на прожекторите, без значение, нали, дали за една вечер или за повече. Да, и се записваш за едно от най-гледаните реалити шоу. Точно така. И си... Между другото, вярвам в любовта от пръв поглед. Нека да го кажа, тъй като на мен ми се е случвало, може би съм една от малкото жени, които ще споменат нещо подобно, но тази истинска любов от пръв поглед, двустранна, много важно да спомена, се случи в годините, в които нямаше социални мрежи. И за двама ни беше такава. Това е още една от причините, че вярвам в това нещо. Нали? Тук шанса е малък, но все пак го има това да ми се случи отново влизайки. Всъщност, ти като се записа, да, точно вярваш ли, шанса, викаш, че е малък? Вярваш шанса ли, беше всъщност, малък. Вярваш ли всъщност, че имаше шанс? Ти знаеш ли как изглежда той, като се записваш? Не. Добре, вярваш ли, че може да много да ти хареса и че може и той много да ти хареса тебе? Това вярваш ли го, като се записваш? Доколкото познавам себе си, не се влюбвам лесно. Тази, нали, история, която се е случила с влюбване от пръв поглед, е доста отдавна, нали, никога не знаеш, но като цяло опита ми е показал, че това се случва след като мине време, опознаеш човека, той опознае тебе. Значи по-скоро не си видиш малко повече в конкретни ситуации. Имаше го, но не съм разчитала по-скоро на това нещо.
Така че кандидатствах най-вече нали, по тези причини, плюс това, че е нещо извън изцяло зоната ми на комфорт и знаех, че ще ме научи на много. Дали да, много неща за себе си, буквално аз научих, дори за толкова кратко време научих неща за себе си, които не знаех. Едно от нещата е, когато ти попаднеш в изцяло нова среда. Ти не си бил никога, примерно, в среда с много жени. Когато попаднеш в изцяло нова среда, не си си вкъщи, роднините ти ги няма, не знаеш след малко какво предстои, постоянно има вълнение. И научих малко, но все пак нови неща, именно защото бях там. Полезни за мен неща. Да. Не значи, успешно от твоето участие. Успешно е, между другото, аз излязох толкова спокойна и толкова щастлива, точно и при самото си влизане. Нямаше при мен някакво разочарование, тъй като аз не съм си поставила цели. Примерно не съм си мислила предварително, аз ще стигна напред. Факт е, че хората, които ме познават, близките ми, са мислили, че аз съм една от, със сигурност една от кандидатките, доколкото ме познават, които със сигурност ще стигнат напред, предвид човека, който съм. Нали? Това бяха думите, които чух. Това не се случи, но със сигурност аз не съм имала очаквания докъде мога да стигна. Въпреки всичко, ти беше много изненадана и разочарована. Аз това видях от кадрите, когато той каза последното име. С коя остана ти, аз не помня. С Мартина. Мартина, да. Мартина. Добре, искам да ти кажа, че лицето ми е там. Знаеш ли какво говори? Говори, че не съм била на 10 см токчета от много дълго време. Сериозно съм. Това говори и говори, че умирам от болка. Не съм изпитвала никога такава болка от обувки, които не съм обувала никога. Но реших, че са толкова красиви, че си заслужават обуването. Това е, което си видял всъщност тогава. Наистина аз съм много премерена като личност и буквално аз няма как да страдам при излизането ми, при положение, че аз винаги съм подготвена, че дали първата вечер, втората или третата, четвъртата мога да съм аз. И то на такъв етап, в който ти нямаш изградена емоционална връзка с този човек, ти не губиш нищо, съответно нямаш за кое точно да страдаш. А тази болка, която казвам, че изпитвам, докато съм наведена и държа буквално кръка си, това се вижда, е именно болката от краката ми. Ти ми се усмихваш, обаче, не, като ти кажа, че... Не, аз съм напълно съгласен, аз знам, аз съм си говорил с ергенките от миналата година. Споделяха ли за болките от обувките? Разбира се, болките от обувките, колко е студено, как висят 100 часа на тази церемония посред нощ, после не спят. Това си е тежка работа, хората го гледат по телевизията и мислят, че е много лесно. Не е лесно, това си е тежка работа. И не ти вярвам напълно. Аз успихвам, обувките бяха, единственото ми предизвикателство тогава, между другото. И това, което казвам за болката, е именно, че страшно много ме боли, защото после 2 месеца имах 2 парализирани пръщчета на двата си крака. Не се шегувам тук. Минаха 2 месеца, докато се възстановят. През тези 2 месеца не съм обувала изобщо високи обувки. И ти представяш си, ако беше на повече церемонии, какво ще е става? Нямаше да съм с тези обувки. Може би щях да се възползвам от момента, че съм с дълги рокли, нали, евентуално, ако и другите вечери бях с такава, за да бъда с по-низки обувки отдолу. Така че бях подготвена. Грешката беше, че избрах точно тези, красивите, но изключително неудобни обувки. Това е, наистина излязох абсолютно щастлива, спокойна. След това споделях на другите места, в които нали, първото ми интервю след предаването, после на други места, че съм доволна, въпреки че съм първата излязла. Доволна съм, спокойна съм, щастлива съм и продължавам напред. Да, ти технически нищо не губиш при условие, че ти наистина не искаш да си инфуенсър, очевидно. Не, ако не искаш да си инфуенсър. Да, единствено губиш удоволствието от това да изкара да го изживееш. Да, от може би е това, да. Приключението да изживееш. Да. Да, приключението да изживееш нещо, което не ти си е случвало. Да, мисля, че се прави точно за това. Да. Казваш обувките, че сама си ги избрала. Вие ли си избирате дрехите и обувките там? Спокойно. И други са говорили за това. Да. Говорено ли? Да, говорено е. Добре. Просто... Не е проблем. Просто... Ти да знаеш, Елена, какви неща говори при нас, аз ме беше хванал от страх, че ще го свалят този епизод. Да, има и предвид, че ние си ги пазим телевизиите. Проверяват ли ви, само да питам? Моля? Проверяват ли ви? Никога не е имал проблем. Под лупа, брутално ни проверяват всичко. Да не ме проверят мен с... Да. Не, не, няма да се пресняваш, ние също пазим от спойлери. Всяко нещо, което спойлери, знам, че... нито такива неща от кухнята, които са по Библия и прочее. Да. Това с обувките и роклите,
Много ме съмнява някой да мисли, че жените си докарват 50 рокли в куфарите и си ги смеят. Умишлено те питам, защото искам да стигна до там, че някои, предполагам, ви дават пълна свобода, на други им казват тази рокля и точка. Не знам дали, така спекулирам. Но така, аз това, което виждам, някои изглеждат странни облечени, други ми изглеждат много красиво облечени. Предполагам, че някои си избират, други не. Затова те питах дали на теб са ти дали обувките и са ти казали избери си или направи си така ли то чифт и точка. За обувките със сигурност ги избираме ние, тъй като нормално ние знаем какво харесваме или може би какво точно ни е удобно. Това е най-правилното. Остават ви да това е най-правилното, да, така мисля. А то е ясно, че ние всички знаем, че това не са ваши рокли. Това е ясно. Това са дизайнерски рокли. Mm-hmm. Предполагам, че всичките. Не знам дали има нещо, което не е дизайнерско там. Така, на церемонията знам... предполагам, че всичко е реквизит техен. Да, и мога да кажа за моята рокля. В случая е една невероятно красива рокля. Много съм доволна, че бях точно с нея. Не знам другите момичета дали са доволни от начина, по който са били облечени. Питам, аз съм доволна, нали, от това, което носи. Хриси не беше доволна от нея Штраус. Така ли? Тя го нарече. Штраус ли го нарече? Штраус, да. Да. Се на някой не изглежда бутафорно и те самите си го осъзнават. Да. На първата вечер съм убеден, че никой не си е избрал роклята. Първата вечер, когато влизат, за всички, каквото им дадат там в колата и потеглят. После нататъка, вече конякоя се носиш от Елена, помня, ни разкажа, че тя имаше някаква много там по-берлинска такава рокля, която беше преправила нещо. И понякога там по едно време беше решил, че иска нея да носи, беше им казал и те бяха позволили, така че това понякога ста. Но като цяло те ви дават такова, но явно можеш да договориш, ако имаш нещо. А не знаех за това, между другото. Не знаех, че може. Според мен не може. Първата вече ще е по-различно. Предполагам, че е така, да. Но е факт, че всички рокли, нали, обляхох само една от тях, но те са предварително пробвани от мен, нали, няма как просто да са ми донесени от някъде. И аз съм ги избрала, т.е. аз съм ги харесала предварително. А грима, вие оставате се на гримьорите абсолютно ли или нещо им казвате какво предпочитате? Не знам дали някой от момичетата е правил само грима си, предполагам, че да. В моят случай бях гримирана от гримьорите. И ги оставаш сами да си правят както си. Ами всъщност дадох насоки горе-долу какво искам. Значи, в случая, да, насоки. Дадох насоки, че искам да е нещо леко, например аз така казах тогава, да не е нещо много натруфено, да са по-изразени очите и нормално те разбират като им кажеш 2-3 думи и знаят какво да направят. Не, професионалист са, да. Е, това може за гръцките, от турските предните две години много плачеха момичета. Много плачеха. Да, даже ние, аз помня, ние как кажа, че гримирали с някаква там четка и тя е мога акне от тога. И някакви такива неща. И въобще и Валерия, помня, те бяха гримирали на първата, баш на първата на влизането, тя беше с черно лице и бяла надолу. Това не са ли българи гримьорите? Те не хората са кива. Местни турски са си. Така ли? Разбира се, къде от тук ще си карат хора от там, като може да си ги вземат от там. Това са разходи. Знаеш тази продукция как работи с разходите. Каквото е разход, трябва да няма, да го няма, да е минимум. Добре, да минем на вечеринката, да минем. На коктейла. Знаеш, на момичетата, като влезе, виждаш, те вече бяха много. Да. Впечатленията за момичетата. Какво ти беше първото впечатление? Защото публиката първото е впечатление от каста тази година. Ау, колко са побъркани. Така ли беше? Да, така е. Да, между другото, аз не съм чила коментари. Обичайно не, че съм имала такъв повод, нали, много шум около себе си, но като цяло не съм чела коментари, не съм се интересувала, не знам какво се пише в момента. Горе-долу знам, нали, кои са основните действащи лица от първите два епизода, нали, кои най-много по-скоро са направили впечатление. Аз като влязох, буквално минах покрай абсолютно всички момичета едно след друго, представих се, запознах се и с тях. Как ми се сториха? Със сигурност, както казах и в началото на този разговор, че не бързам да си правя някакво мнение така бързо за хората, кой какъв е. Така че не ги генерализирах със сигурност тогава. По-скоро на първи поглед от няколко разменени изречения разбрах с кои имаме какво да си кажем и с кои по-скоро нямаме какво да си кажем. Но нямаше нещо странно, което да отбелязах тогава тази вечер. С кои горе да обясни никакви интриги да правим, преценяваш, че няма какво да си кажеш? Кои жени по-те отблъскват? Ако трябва да съдя от моите разговори тогава, няма да е същото, от както гледах двата епизода, нали? Защото там ти чуваш, понеже сме много момичета, говорим си по-отделно, ние не знаем другите какво си говорят, какво се случва сега и така нататък. Сега виждаш доста по-много измерно. За коя се обърка там? Не съм се объркала със сигурност. Тоест не съм си мислила, че примерно човека един, а той да се оказа от друг.
Нали, на твърде ранен етап просто го говорим това. Може би не съм видяла някои неща, наистина, не съм ги чула. Обичайно виждам бързо някои неща, но просто не съм била по някаква причина в окото на бурята, така ще го наречем, в центъра на тези разговори. Uh-huh. Така че абсолютно въпросната вечер почти не чух някакви неща, които да ги счита за прекалени, така да кажем. И въпреки това, кои жени те отблъскват? Защото, примерно, ето, християна би отблъсквала някои хора, но тебе не те отблъскват. Кои жени те... няма как да мериш брашно с тях? Тоест, коя черта в момичетата те дразни най-много? Използваш силни за мен думи. Нали, те са правилни думи, тези, които ги използваш, но за мен са силни, като някой ме дразни. Не мога да кажа, че на първо впечатление някой със сигурност ме е подразнил с нещо в себе си. Просто ги виждам като... Не, да. Не си слагам такива бариери. Със сигурност оставям хората да разкажат малко повече за себе си. Ако следя, че някой се е появил по някакъв твърде екстравагантен за моите разбирания начин, може на следващия ден, когато си поговоря малко с този човек, да си го каже, че не е било точно така. Uh-huh. Затова в този случай няма как да се изкажа, примерно, крайно този конкретен човек не ми харесва. Наистина чакам да видя следващите епизоди. Със сигурност по-нататък ще имам повече за себе си като профилиране, така да го наречем, на образите. Добре, ти си много добра и дипломатична. Добра и дипломатична. Няма да ти кажа на кое обратно. Кой харесвам най-много? Кой ти харесва? С кои веднага си казваш и това? Това са моите хора. Аз преди малко всъщност ти отговорих на този въпрос не с най-добрите хора, но надявам се за обратното. Злодеят да, по някое време може би да си вземе поука, че печелим повече хора в живота си, ако все пак имаш нужда от тях, иначе оставаш сам. Uh-huh. Когато сме добри, а не когато сме зли с всички, което го видяхме от Вики, а кои са ми харесали най-много, направиха ми добро впечатление Милена, която вече споменах, Ивелина също. Тъй като отново считам, че е интелигентна жена. Пак ще го кажа. До някъде ние се водим кого харесваме и по това ние какви сме. Не знам. Общото, нали, между Милена и Ивелина, които казвам, че харесваме, е именно това, че те са интелигентни жени. Mm-hmm. Възпитани са. Кого още? Надя, т.е. Надежда Вишева. Също ми направи така доста приятно впечатление, именно, че е много премерена, много мила, много усмихната, изглежда също като човек, който не бърза да си прави заключения за хората и широко скроена. Да. И по телевизията изглежда така. Изглежда лъчезарна, много топла, така изглежда буквално. Uh-huh. Нея също я харесвам и това са може би трите жени, които така веднага като ми кажат най-добър, uh-huh, се сещам за тях. Добре, а виждаш ли разлика в тази година между предните сезони, че тази година се опитват да го разделят на възрастово ниво? Да, усети ли? Аз не знам откъде дойде това нещо. Не знам, пропуснах някъде откъде дойде това нещо с разделението. Ами най-вероятно първия ден вкараха почти само млади, втория под почти 30. Само над 30. Айде, да, първия ден всичките бяха под 30. Под 30, втория само две от последните, мисля, че момичето от Украина и още една. Не мога да се сетя коя въпрос беше, е, кой раздели и кой ги раздели примерно в 28 вече са възрастни? Нали, това въобще не са възрастни, но ми се стори, докато гледах втори епизод, че младите всъщност... Младите момичета направиха разделението. Нали, там чух повече коментари. Там чух за първи път думата дъртите. Барбара. Докато не чух всъщност никой от по-зрелите дами да направи подобно предположение. В смисъл да се изкаже по такъв начин. Ама това така че дойде от младите, според мен. Защото дъртите също спечелиха вечерта. За мен, ще го кажа, сезонът започна от втори епизод, но без да изключвам, без да се обиждат момичета от първи епизод, но някак си втория изпъкна много, много повече, именно защото дамите някак си показаха много повече пълнота, тези, които влязах от тогава. Нормално имат повече опит, имат какво да разкажат за себе си или да покажат. Просто ми звучаха като много интересни личности. И момичетата, тези, които влизаха. Розовата роза, плюс първата роза и двете бяха от... Възрастния контингент. Да. И младите го усетиха това. Това от тях тръгна разделението. Да, може би сега ще кажа със сигурност нещо и като жена, която влиза в втората група. Наистина аз не разбрах за разделението. Аз нямаше да усетя, че има разделение.
нямаше да го усетя наистина, тъй като и в живота си аз комуникирам и с 20 годишни момичета, и с 30, 40, 50 годишни жени. Никога възрастта не ни е била някакъв критерий за нещо, да се съдим по това. Не сте се борили за един мъж? Така и не сме се борили за един мъж, наистина. Една, не знам откъде дойде разделението. По принцип е така. Дошло от Бога на Ергена, това ще ти го кажа. То не е случайно, не е случайно 13 първи влизат в една вечер, да. Има дупка, има пауза, те всичките са под една възраст, после ще са над една възраст. Със сигурност има стратегия защо нещата се случват по конкретен начин. Имам предвид защо е взето такова решение, нали, кой кога да влезе. Това е нормално да е така. Това си е тема. Това си е туизм, който слагат. И той в последствие ще почне да поражда конфликти. Да. Факт е, че младите, според мен, виждат в втората група, виждат по-скоро заплаха, защото те се познават много по-добре. Те вече знаят кои са и са много по-уверени, им личи. И съответно те са уверени по какъв начин да действат и са заплаха именно защото те знаят как да поканят един човек на среща, знаят какво да му кажат, знаят много повече за нещата от живота. И най-вече може би ги плаши тази увереност, която има жена, която вече има някакъв опит зад гърба си. Добре, а младите имат ли предимство? Предимство заради младостта си ли? Ми някакво предимство, иначе възрастните, сега ще ги наричаме така, ама така тръгна възрастните, ще ги изядат. Тръгна с една друга дума, която не е много красива. Дъртителен. Да, точно така. Да. Няма да ти казвам ние как сме си кръстили първият епизод. Да. Зрелите ще ги изядат. Да. Какво предимство имат младите? Само младостта. Като се замисля, аз за момента не виждам предимство. Може да го изкарат по някое време, но не го виждам. Но ако се разграничим от възрастта, абсолютно всяка една от младите, която мисли какво прави, има предимство. Буквално. Нали, тук вече изчезва тази граница за възрастта и ставаш личността, която си, личността, която показваш. Както видяхме в първия епизод, Валерия, например, която е от пантерките, нали, групата на по-младите, така показа доста за себе си. Очевидно Алек я хареса, което е прекрасно, така че според мен си имат равни шансове и от двете групи. Според тебе там тя не е избързали с тази тежка тема толкова рано, баш още на първата пейка? Това ми звучи малко като въпроса защо тя толкова бързо разказа най-тежкото нещо за нея в живота и докато Надежда примерно не го направи. Отново тук ще говоря, че опитът и личното решение какво да споделиш го правят именно те. Аз, примерно, мога да съдя само по себе си, че не бих разказала нещо толкова тежко на човек, който все още не познавам. Валерия е взела такова решение сама. Нали, не го съдя със сигурност, така е преценила, направила го е, може да е в нейн плюс, нали, че го е направила. Един вид създава близост. Не знам дали това по някое време ще изиграе лош шега, но със сигурност аз не би го направила. Докато на Надежда, пример, на темата с детето, разбирам абсолютно добре защо я спести. Именно защото имаш вече опита, че знаеш, когато го споделиш на един мъж, че е по-добре да го познаваш малко по-добре, да знаеш на къде отиват нещата. Нали, не го приемам даже като един вид тайна, когато го споделиш в началото, но не веднага. Тя по-скоро не споделя, за да може да не го отблъсне. Дали е това? Да не го изплаши по-скоро. Да, мъжете се плашат понякога от такива неща. Тя това каза, че мъжете в България ги е страх от такова нещо. Много точно го каза, тъй като и аз така забелязвам, но пак ще кажа без да генерализирам за всички мъже в България, че те го наричат с изрази емоционални багажи за децата. Това е едно същество прекрасно, най-хубавото нещо, което може да се случи, което никоя жена не иска да... Първо да се раздели с бащата на детето си, имам предвид. Всяка жена си мечтае за цяло семейство, но в един момент случва се, не можеш да го избегнеш. Не го виждам това като проблем. Считам, че един зрял, разбиращ мъж, той ще го разбере правилно това. Нали, трябва да си готов или да не си готов да приемеш нечие дете. Но по-скоро момченцата, които все още не са пораснали, те ще го приемат това за емоционален багаж. Да. Алек, от кое според? Ще го приеме или няма да го приема? Алек звучи по-скоро като по-зрял, отколкото е самата му възраст, тъй като е на 28. Не знам дали ще го приеме. Не знам, не ми е направил впечатление за момента дали клони към едното или към другото.
Аз мисля, че няма да имам проблем. Той мисля, че той разказа, че и неговите са, брати, да, и сестри са доведени. Много деца. Да, обаче, да, мисля, че му бяха доведени брати и сестри. Не му бяха... Да, точно това разказа. Той ми би било доста странно да не го... Да, проблем с това. Да, да има проблем с това. А, на мен ми се струва даже отстрани погледното, че много си подхождат с Надежда. Нали, тук разграничаваме вече и темата с детето. Може би да, може би ще е съгласен с това. Но и като цяло си пасват, което отново е плюс нещата да се случат между тях. Надежда ли мислиш, че... Чак, първо, ти не знаеш какво се случва, ли знаеш? Не знам, не няма знаеш. Как да добре, знам. Супер. Има как. Как? Особено, когато си участник, има много начини как да знаеш. Добре, това, аз пак ще ти кажа. Повечето реалите, участници знаят всичко много преди да започне реалите. Кои са всички? Игри на волята, примерно първият отпаднал, знае победителя преди да излъчи на първа серия. А това да мога да ти кажа защо се случва. Аз съм наясно като човек, който прави анализи. Аз съм и стратег в живота си. В случая никога не използвам стратегии в любовта. Това е много важно да го кажа. Дори да бях останал, нямаше да използвам стратегии в любовта. Щях да бъда себе си на 1000%. А това не те ли дразни, предвид, че от среща може би човека ще ползва стратегии срещу тебе? Имаш предвид. Ще се лъжи кой... за чувствата си. Не, аз ги усещам много нещата. Да. Тоест, аз казвам, ти ще се откриш пред него и няма да ползваш стратегия за любовта. Не си ли предсняваш, че той ви залъгва, защото ви сте 24 жени, щом се целува днес с едната, утре с другата. Ние сме наясно с тази информация. Ние сме наясно, че това се случва. Не ми звучи зряло, не ми се струва много умно от страна, на която иде от участничките, да си мисли, че само тя ще бъде там. И че всъщност само тя ще бъде канена на среща. Няма как да се случи, тъй като в основата просто формата, добре, нещата стоят по друг начин. А как може тогава да се бори за любовта за човек, който знаеш, че утре ще целува друга, за да пробва дали с нея не е по-добре? Именно ти опознаваш човека преди, аз точно това казах, че в живота си държа първо да опознавам хората, преди да мисля дали имам чувства или не към добре, някого. А това не те ли дразни, че докато го опознаваш, той ще целуни 10 жени? Добре, караш ме да си представя бъдещето, което няма да се случи в случая. Да. Не знам дали бих се дразнила. Не ми се е случвало нормално и няма как в момента, например, да ти кажа как бих реагирала. А по принцип ревнива ли си? Не ми се е случвало да съм ревнива, може би не съм били давани повод. Аз съм давала свобода, аз съм имала свобода, имам предвид на елементарни неща, като да можеш спокойно да гледаш хората, тъй като имаме очи, нали? Това не означава непременно действие към някой друг, не означава непременно повод за ревност. Така че не знам как бих реагирала, не съм попаднала в такава ситуация, не съм попадала в ситуация, в която да деля мъж с толкова много жени. Не знам, може би тогава, ако бях останала и усетя тези неща, че се случват, не знам дали в мен би дошъл момент на за първи път в живота си изпитвам някаква много сериозна ревност. Не знам. Но за сега не ми се е случвало това нещо. Да. Това, което искам да те питам, понеже да. Хубаво, че не знаеш. Искам да те питам, ние разкрихме, поне спекулираме, кой ще е големия злодей. А кой ще е големия герой? Мислиш ли, че ще е Надежда? За да има злодей, трябва е герой. Герой в кой смисъл? Че си се опазил от злодеите? Ще е добър персонаж, протагонист в жената, историята. Жената, която публиката ще харесва най-много, примерно. Да. А че ще харесва най-много, да, звучи по друг начин, тъй като ако говорим за Робин Худ, няма да има според мен такъв, просто няма как да има, но ако някой от участничките успее да запази себе си без да по някакъв начин да е включена в някакви скандали, без значение неволно или не, би било прекрасно. Възможно е, да. Възможно е. Героите обикновено са включени в скандали. Тези, които не са включени, те остават малко като статисти. Тях просто не ги излъчват. Защото те не влизат в сторила. Герой, първи сезон ти кажа, че си гледала малко. Александра, да, примерно. Да. Тя беше герой. Тя беше сама срещу всички. Всички я нападаха и тя беше най-харесвана от хората. Тя беше мъченик. После имаше спекулации, че обаче нещата стояли по по-различен начин. Те обикновените си ги има и... То ги има винаги, да. Обикновено нещата са по друг начин. Обаче изглежда героите и злодеите са така в финалната приказка, която се показва. Как го правите с твари? Със сигурност героите ще са тези, които дори попаднали в някаква ситуация, умело просто са излезли от нея. Без значение как. Това ще са героите, според мен. Нямам конкретни имена за героите в момента. Аз мисля, че Надежда е много потенциална да е един от героите. Надежда е потенциал, да. Маги също е потенциална да изиграе Александрия, спрямо този трейлър, който ни показаха 10 минути от начало. Изглеждаше точно като Александра номер 2. Маги, не мога да коментирам нищо за нея, тъй като буквално не съм разговаряла с нея, нямам никакви впечатления. Ще видим, да, дали тя ще е също потенциал. Да, тя е ярък персонаж още със старта.
Mm-hmm. Да. Ами ярък е, да, със сигурност с увереността си, както казахме, както говорихме за какво плаши по-младите. Със сигурност маги ги плаши, именно с своята увереност. Тя знае коя е, знае какво търси, знае на какво е способна. Да, тя влезе и с брекети, което също показва следващ левел на увереност. Са много малко жени са толкова уверени, че да влезат в шоу като Ергена с брекети. Според мен много неща могат да влязат с много неща. Имам предвид, които може би обществото ще приеме като неприемливи да се появиш по телевизията така. А може ли, да, тъй като много ми харесва как анализираш нещата, да ми анализираш увереността на Маги с увереността на Виктория? Нали Виктор? Виктория. Да. Която е колежка футболистката. Защото и двете показват увереност, обаче от едната сякаш може да има респект, както казваш, да, от другата по-скоро е отблъскване и малко едва ли взимат много насериозно, че ще бъде голяма заплаха. Маги, освен увереността, тя е усмихната през повечето време, нали? Това се вижда. Това също е един голям плюс. Uh-huh. Плюс, че Маги беше тази, която се изказа добронамерено всъщност за християна след нещата. Тоест, че я вижда, че е по-бурна. Не си спомням първата част от думите и не мога да ги цитирам конкретно, но думите й завършваха с "но виждам, че тя е добър човек". Uh-huh. Когато ти правиш такива изказвания, със сигурност и самия ти имаш доброта в себе си. Както казах, може би това е едно от качествата, които виждам в Маги. А те двете заплаха, да, с Вики, със сигурност и аз виждам Маги като с по-силен потенциал да продължи напред. И отново опираме до това, че не печелиш с лошото, което показваш, а печелиш с доброто, което показваш. Да. Тук именно говоря отново, но в този пример, който ти ми даваш, за Виктория и за Маги. Да. Виктория не знам докъде ще стигне, просто се надявам да видим и хубавите неща, хубавите черти в поведението и може би това е било някакво моментно състояние, не съм сигурна, все пак минаха само два епизода, но се надявам за Одея да се окаже, че бързо се отпусна. Се чувства по някакъв определен начин конкретната вечер. Да, бързо се отпусна и да аз да покажа. Аз не се надявам, между другото, ако едно шоу остане без Одея, то остава скучно. Добре, знам, че търсиш... Знам, че търсиш интересните неща, нормално е повечето хора ги търсят. Повечето зрители искат именно това. Интересните, да, неща. Те пишат да коментари, как, да, не го искат, как мразят и такова, но истината е, че ако ги няма тези персонажи... Ще им е скучно. Да, да, да. Съгласна съм. Така, че да мога да им прочета приказка за лека нощ. Тук не сте шегува. Да, и между другото, не сте ме попитали за... Мислиш, че има някой стратег? Това е една тема, над която аз разсъждавах още първата вечер. Нали, аз стоя и си наблюдавам така, разсъждавам, както ви казах. Според мен има стратези. И все още може би няма отявлени разделения. Тук махаме двете групи на по-младите и по-възрастните. Но ще има... Първо ще кажа за групите. Ще има тези, които се събират, защото не харесват един и същи човек или няколко души и се събират по тази причина, заради нехаресването на някого. Ще има друга група, която крайно си казва, няма да влизам в никакви конфронтации с никого. Ще има трета група, която ще лавират между първата и втората според самата ситуация. Стратезите, обаче според мен, един е стратег, за който още в началото си го мислех, според мен това е Виктория. Сигурна съм, че е добър стратег. За Маги не знам, подозирам, но Виктория за мен е стратег. И според мен. И Валерия ми изглежда на стратег. Валерия, да, също ми изглежда на стратег. Това ще се разкрие с повече епизоди, ще се разкрие повече. Да. Мен ми е интересно дали ще има някой, която като Елена миналата година, ако знаеш Елена, да, как се е подготвила за това шоу. Подготвила ли си? То тя беше чела книги, как работи Ергена, как се печели Ергена, как трябва да имаш групичка, да си водач на едната групичка и разни такива неща. Сериозно се е подготвила Елена, много сериозно и затова направи страхотна игра. Така е. Да ми е интересно дали някой ще има, чак на такова ниво ме съмнява някой да има, но дали все още не знаем. Поне да е гледал подкаста ни с Елена, то това пак си е стратегическа, да, подготовка. Да. Това е дори само гледайки подкаста, да някой да вземе просто идеята на прочети малко повече, подготви се. Изненадвате ме с това, тъй като не го знаех наистина. Uh-huh. Не знаех дори, че има такива книги. И ние не знаехме, тя ни просветли. Може някой да ни изненада, между другото, и да е прочел същите книги. Да, в Амазон да не ги продават, доколкото разбрах, ако някой за четвърти сезон иска. Да, може да има скрити таланти и все още никой от нас да не знае, че ги има.
Така, Елена, не я знаехме на първа, втора, даже на шеста серия. Аз ще заложа на Маги и на Валерия също. Валерия стратег. Валерия всички ходове, които направи първата целувка, спагетите и разказа за драмата, която драмата е много гадна, нали? Това нищо не казвам. Но пак виждам лека преднамереност да се каже веднага. Тоест със старта. В смисъл можеш да бъде запазено. Много лично, както ти каза. Да. Аз го казах днеска на обзора по-рано. Твърде лично, да. Твърде бързо се разкрива. Тя малко... Драмата не мисля, че беше стратегически, защото това е лоша стратегия. Това драмата по принцип е един такъв кос, който с напредването на играта, ако видиш, е, че ти си застрашен на въпросната вечер и ако си разкажеш драмата, това малко ти дава имунитет тази вечер, защото няма шанс ти да разкажеш нещо, което изгонят. Това е ужасно кръв сърдечно. Тази драма обаче е прекалено тежка да използваш, толкова преднамерено да се спасиш. Да, да, обаче няма никаква логика да бъдеш отечало. Аз мисля, че тя просто попадна в едно такова положение, защото ние не виждаме целите ви срещи там на пеещите. Да. Такива си говорите много неща. И мисля, че тя беше изпадна в някакво такова положение, където не знаеше за какво си говори с него. Може и това и беше горе-долу измъркването. Ами, между другото, аз съм съгласна, че има моменти, в които ти не знаеш какво да кажеш и може би ако... И самия Алек ти подава въпроси. Той го прави най-вероятно, нали, за напред, но ако ти подава въпроси, би било така доста по-лесно. Нали. Нормално е, момичетата имат моменти, в които и дори за напред те ще дойде момент, в който по време на срещите им ще се притеснят, няма да знаят какво да кажат. Не знам при Валерия дали това се получи тогава. И както споменах, за мен, ако това е кос, беше твърде рано да бъде... изигран, но е факт, че много ме притеснява вие двамата колко познавате женското мислене и женските действия и стратегии. Да, кажем, не го познаваме. Тъй като това е тайна, че някои жени, нали, няма да споменам, че тази ситуация е такава, имат подобни козове с да предизвикаме емоции у хората, с цел да станем по-близки. Така, да. Моите, знаеш ли какво друг е страх според мен от другия контингент? Ще ни го не са били в пряка конкуренция с тях. В младите, първите момичета, първите трябва, които влезнаха, те половината от тях бяха модел, танцори, някакви такива неща. Те в реалния свят, тяхната конкуренция за мъже са други като тях. Други като тях, точно така. Мисъл на същата възрастова граница, горе-долу около тях. Много ме съмнява Вал да е някога да се конкурира с жена като Маги за някой мъж. И те са в една така много непозната територия. Непозната територия страна, си според мен, да. Не е така, защото по-възрастите момичета често се конкурират с по-младите, защото мъжете често се залитат към по-младите. Аз имам едно по-различно мнение за сега, нали? Ще ви кажа след няколко години, като стана на малко повече, дали виждам нещата по по-различен начин. Прави ми впечатление, че по-младите мъже харесват по-зрели жени по основната причина и тя е, че те знаят какво искат. Тъй като, както казах, аз съм израснала с момчета, впоследствие повечето ми приятели са били мъже, нали, вече пораснахме, големи сме и така нататък. От тях чувам много, те споделят много и казват, че всъщност е много важно за тях една жена да знае какво иска, да не през 5 минути да си сменя настроенията, мненията и така нататък, което често се случва при 20 годишните момичета. И най-вече тя знае коя е, нали. Не е нужно ти да по-скоро да преживяваш момента с научаването на всяка една жена, коя е тя като личност, нали, опознаването ѝ. Тъй като това е ясно, че не се случва в повечето случаи на 20. Нали, изключваме определени моменти, изключения. Така че аз съм на мнение и съм виждала много примери, в които млади мъже харесват именно по-зрели жени. А младите момичета не го знаят според мен конкретно. Не го знаят, те не го знаят, не го предполагат, тъй като ако го знаеха, нямаше да има изказване от типа на не съм чувала мъже по улицата да видят една красива жена и да си кажат вау, колко е зряла. На мен се е случвало друго нещо и то е след проведен разговор да чуя вау, много се радвам, че си толкова зряла. Което, нали, това е другата страна на монетата. И отговора на много дори 25 годишни мъже ще кажа, че за тях е важно една жена да знае какво иска, коя е, съответно да не е във фазата на аз съм драма куин все още или аз съм най-великата, защото мама и тати са ми повтаряли 20 години, че аз съм, нали, най-добрата, най-красивата и така нататък. Ние сме вече на много различна фаза от тези неща и сме някакси по-приземени, по-земни. По-лесно се комуникира с нас, много по-ясно комуникираме.
Именно защото знаем кои сме и знаем какво искам. Ти във втората група ли си? Аз съм във втората група, но аз не знаех, че съм във втората група. Аз малко късно, аз съм пропуснала и таро картите. Да, няха си, добре, къде бях? Защо ги пропуснах? Защото да явам преди те. Да, бяха преди мен, но на диванчетата по време на коктейла аз ги пропуснах, че са се случили, може би там не са били извадени също. Как можах да пропусна? За гримьорката разбра ли тя, разказа ли си начинът на влизане? Или а, аз го гледах, но да, не сме говорили тогава с Васка. Не стигнахме по-скоро от разговор за една вечер да ми разкаже всъщност как е влязла. Така че аз се гледах, така разбрах как е влязла. Сравнително интересно беше, не знам напред. Тя, между другото, от младите ми дава до някъде именно това усещане за потенциал, че може би ще стигне напред. Тя е голяма любимка на зрителите. Защо? Мълчи, видях, че е любимка, да. Защо ами мълчи? За сега мълчи, но не знаем какво ще се случи. Нищо е мълчанието. Мълчанието е злато, не е случайно. Да. Много пъти си използваме клишетата, но клишетата ги има не е случайно. Абсолютно, да. Ще видим и за нея. Защо направиха нея да е гримьорка? Не, ти си била професионална гримьорка, нали така? Аз съм била професионален гримьор, но аз не съм гримьор от години, съответно не го практикувам. Тя не е била никога. Да. Тя е модел, който учи фармацевт. Не, тя няма нищо общо с гримиране. Така влезе, да, така влезе, тя няма нищо общо с гримиране. Можеш и някой от вас, дето е била да, гримерка, тя намежда. Да, ти и още едно момиче имаше, което се занимаваше с грим, Кристина. Поред мен в такъв случай, тъй като наистина опознах тези момичета, с които не съм говорила, с какво сте занимавали и така нататък, повече информация за тях, именно от епизодите, след като ги гледах. Аз също останах с впечатление, че гримира. Да. Това може би като допълнително занимание. Но е факт, че нямаше съществен грим, който всъщност се показваше. Имаше съответно пудра, която знаем нали, защо се слага. Не знаех. Не сега знаем. Ме изненадахте отново. Пудрата е да. От изпотяването. Да. Именно да не мъщиш точно така. Добре, те знаем. Да, за това се слага. А защо не влязох аз като гримьор? Тук сме, по-скоро сме наблегнали на други неща. На по-скоро по-важните неща за нас, какво могат да говорят като личност, която изпъква с нещо. Теб нямаше да те пуснат да влезеш като гримьор. Защото има една друга мацка, която беше гримьор, плюс че имаме мацка, която се преструва на гримьорка и влиза като гримьорка. Няма как да пусна точно един персонаж. Щяхме да стане много гримьорки ли? Както няколко, тя ето виж Васка не е модел, тя е фармацевка. Нищо, че мисли, защото вече влезнаха някои модели. И трябва да има различни профили на различните участници. Различни профили са, да. Още разглеждам горе-долу кой по какъв начин е профилиран, именно защото са открили нещо така по-интересно в него. Още откривам за всяка една, нали, кое е по едното нещо, което е различното, я прави различно от останалите. Тя понякога и самата групова динамика в реалити и кастингите го има и това, че как те мислят, че ти ще си общуваш с другите, които вече са набелязали за потенциални участнички. Ако мислят, че твой характер ще пасне или няма да пасне с някоя, ти всъщност си добра за този сезон. Да, така е. Сложна работа кастинг. Да, нали? Да. Сложна работа, да. Знаем, че има много психология там. Има и много психология при мен, а затова винаги се замислям дали нещо е по този начин, по който изглежда, или може би не е точно така. Ние сега правим кастинги и се турмозим доста с това. И ние ще си правим реалити шоу. И нашето е любовно. И нашето е любовно. Наистина ли? Да. Само ще са вкарали 10 ергена, не един. 10 ергена и още топ ергенки. Ама според мен ви сте оцелили нещо, което също е искано. Еми... Нали това е идеята все пак? Щом правим нещо ново, идеята е, че то се търси, то се иска. Да, и да ми не се предполагаме. Чакай да го снимаме и да го пуснем, да видим нали ще се търси. Добре ми звучи като идея. Да се търси, да. Аз обичам идеите, между другото, нормално е да ги обичам, тъй като ги развивам. Да, но ще гледаме и ние да намерим любовта, ама да я намерим както трябва. Ама вие двамата ли? Не. Позволиха ли? Ние да участваме. Не участваме. Добре. Зад колисно. Ние сме точно така. Шибувам се, разбира се. Ние сме купидоните. Чудесно. Нямам търпение. Нямам търпение да видя за какво става въпрос. Още върват кастинги. Между другото, така че ако някой... Къде? Да. Ще запишеш ли? Зависи за какво. Може, не, според мен не бих се записала за друго реалити. По-скоро си бих, ако случайно искам да стана част от нещо, по-скоро част от екипа. Ама аз не разбирам, че не търсиш ли любовта? Пренаша да ериш 10 яки пича. Ама още не сте ми разказали дали ще е някакво забавно шоу, нали? Не, любов. Или ще е за истинска любов? За истинска любов ще. Спомни ми се едно старо предаване, може би беше първото за любовта. Абе, ще има и забавни неща. С един бус, с много сърчица. А, море от любов ли? Да. Да.
Не, няма да сме като море от любов. Не. Повече като едни Netflix-ки ще сме. Да. Добре. Вкарваме ви диви и красиви 20 човека, 10 момичета, 10 момчета, самостоятелни, сами и се опитваме да направим любов от вас. Ама истинска любов. Еми, истинска любов. Говорим доколко... си. Това зависи да, от доколкото вас. Доколкото днешните времена го позволяват. Може еми, той да излъжи всички и да спечели без истинска доколкото днешните любов. Времена го позволяват. Точно така. Именно, доколкото днешните времена. И като им вземете телефоните, ще бъде прекрасно. Нали така? Така ще го позволи малко повече. Да, ще им ги вземем. Много интересно ми звучи. Надявам се да има успех. Мерси за който иска да кандидатства. Това лято снимаме, това лято излучваме. Ще сложим линк долу. Да, за кастингите. Имаме кастинги след кога? След месец ли бях втори? Да, март месец. Края на март ще ги проведем. Вторите кастинги. И продължаваме с тебе да те питаме. Ти сега търсиш ли любовта? Какво правиш? Аз никога не съм била в процес на търсене на любов, да покажа така. Тя си идва. Тя си идва, да, но то е ясно, че по някакъв начин ти отваряш вратата, но никога не съм била на принципа сега или никога, или на принципа, нали, все пак има хора, едната група са тези, които скачат от връзка във връзка, съответно не могат просто да вирят самостоятелно, като самостоятелна личност, индивид, щастлив имам предвид. Някак си има такива хора, които просто не могат да кажат, аз съм необвързан, щастливо необвързан. А в другата група, в която влизам аз съм групата на щастливо необвързаните, които си живеят доста добре и необвързани и със сигурност ще чакам да мине достатъчно време, няма да го казвам, нали, за пореден път, за да мога да се обвържа, но няма да е, защото примерно времето ме гони. То е ясно, че ние не можем да си гарантираме и по този начин какво ще се случи. Не, напротив, не говорим даже за компромиси, а по-скоро със сигурност няма да разчитам на това да ме гони едва ли не времето, за да мога да направя грешен избор, който не искам да го направя, бързайки. Добре, аз обаче се питам, честно ти казвам, откакто си седнала на стол, се питам защо си свободна, защо съм свободна? Нямаш между себе си. През цялото време, честно ти казвам, това се питам, не ми даваш никакъв знак, червен флаг, че не трябва да има някого до теб. Той много обича да търси червени флагове. Това е рядко. Не, да не обичам да търся червен флагове, просто има умението да ги виждам, може много би. Много се чуда защо... То, което търси, намира, ама виж, при теб не намира. Очаквах да кажеш, имах 15 годишна връзка и сега излязах. Имах дълги връзки, да. Имаш ли? Имах абсолютно много сериозни дълги връзки. Много по-скоро те дори са за пример, аз рядко говоря за връзките си, така или иначе и сега няма да влизам много подробности. Няма да те разпитваме. Доколкото ти си искаш, това си казваш. Да, и именно защото съм по сериозните връзки, даже и някъде беше пуснато като информация допълнително за мен и статиите, които се писаха последно, именно че не съм по мимолетните връзки, особено пък... нали, като минеш едни определени години, буквално след 20, така се случи при мен. Така че за това имах едни прекрасни връзки, които бяха дългогодишни, много щастливи. Мога да кажа по-скоро именно защото бях обвързана много дълго време. Имаше преход между двете връзки от буквално 2-3 месеца. Аз изпуснах момента, когато света се промени и когато буквално именно заради социалните мрежи на една ръка разстояние от телефона ти вече стоят много други хора като опции. Нали, ние сме го пропуснали тогава, именно защото бяхме с половинките ми, двете ми половинки, бяхме обвързани доста дълго време. И в един момент аз се озовах в свят, който не разбирах, не знаех какво се е случило, защо така са се променили нещата и съответно аз съм човека, който съм и тогава. Тоест аз няма да бързам... Именно защото сега нещата се случват скорострелно. Така виждам поне за връзките в момента. Да, много хай спиите. Не ти отговорих на въпроса, нали? Имам умението да говоря дълго, но без да ти отговарям ясно на въпроса. Защо съм необвързана? Ма ти отговори по принцип. Отговорих ли ти? Защо да, съм ти необвързана? Казах, че си имала две големи връзки. Да. Просто да, имаш си критерии, да, имаш желание да бързаш поради някакви изкуствени причини. За мен нещата се случват естествено и когато усетиш човек срещу теб, дори енергийно ти усещаш хората веднага. Аз знам как ми се случва до момента, аз знам какво е истинска чиста любов, знам какво усещам. Съответно няма как нещо друго, примерно да по някакъв начин да ми се стори ценно. Нали, излишно ми е. И много хора разсъждават така като мен, тъй като буквално докато разговарям с други хора и те ми споделят същото. Тези хора
те не могат да се задоволят с посредствени връзки, именно посредствените връзки нямат какво да им дадат, когато те са били в пълноценни връзки. Да, да. Взимат и. Да. Взимат и време, и нерви, и всичко. Да. Съгласен много съм. Много неща. Кой иска това? Ще трябва да питам коя зодия си, знам, че не обичаш. Кой пита? Нашите зрители питат. Да, питат ли за зодия? Питат. Да, особено покрай Ергена, още повече ги интересуват. Ерген, и после ми разкажеш за другите неща, които по-добре те описват от зодиите, но да. Все пак да знаем коя зодия си. Ти знаеш за кои неща говоря. Да. Едното е свързано с зодиите, между другото, това, което съм ти казала. Ще спомена и за него. Зодията ми е лъв. До някъде приличам на зодията си, до някъде не приличам. Но както обичам да казвам, аз не се интересувам от зодии, просто не знам нищо за тях и считам, че няма как 12 зодии да отговарят за толкова голяма група от хора, нали? Някак си имаме много повече индивидуалности от 12. Може би има някакви основни неща, които до някъде съвпадат. Това, което знам за моята зодия, е, че или това, което хората ми казват, когато разберат, когато съм родена, се припокрива с думи като да, знаех си, борбена, смела, огнена. Нали, това са основните неща. Това е зодията ми. Според мен някои вече са проучили и знаят. А китайската знаеш ли си? Китайската мисля, че беше заек. Заек. Да. На късмет. Няма много информация отново и за китайските зодии, просто знам коя е моята. И скоро мисля, че отново си припомних, именно защото разбрах, че годината на дракона тази година. На дракона ли беше? Дракона. Да. А това, което ти споменах за нещо, което до някъде включва астрология в него, това е Human Design. Там ти бях казала всъщност, че... Манифестатор, амбивест, манифестор. Да, добре, манифестор. Аз там съм много незапознат с Human Design. Аз зодиите бях много непознат, тук покрай Ергена и покрай реалити шоута. Генератор. Генератор ли са чудесно? Да. Генератора всъщност работи много. Много добре умее да си върши нещата. Докато, значи, докато аз съм манифестор и доста точни неща излязоха, когато за първи път ми правиха чарт. Много точни неща излязоха и аз останах учудена. Аз съм по-скоро този, който нарежда нещата. Добра съм за учител, добра съм за говорител, добра съм като дипломат. Отново е споменато там, нали? Беше много интересно тези неща, когато ми ги разказаха. Да, манифестор съм. Не се притеснявай, че не знаеш, нали, какво е, тъй като и много често бъркат манифестирането. Като един вид, нали, манифестация, искане, заявяване от Вселената, го бъркат с манифестора, което е един от типовете в Human Design. Така че той ме определя доста повече, отколкото може би зодията ми. А другото, амбиверт? Амбиверт е микса между интроверт и екстроверт. В моя случай правихме едни тестове, понеже съм правила много тестове на хората, нали, налагало ми се, когато ги наемам. Така се е искало да им правим и тестове и те включват изключително много психология вътре. Именно един такъв тест показва, че аз съм почти 50 на 50 интроверт към екстроверт, но, нали, печели се едни прекрасни 3% интровертната ми страна. Това означава, че в моя случай, че когато си почивам, обичам да си почивам сама. Може би най-качествено си почивам така. Тоест на тишина, може да и с книга, това описва по-скоро тази ми страна. Другата ми страна, екстровертната, е такава, че мога да изляза пред публика, мога да изляза на сцена. Излизала съм, между другото, доста пъти по различни поводи и се чувствам прекрасно. Няма притеснение там. И в повечето случаи аз винаги съм казвала така на шега на хората. Не се притеснявайте, като излезете на сцената, тъй като ви светнат тези светлини в очите, вие не виждате хората. И си представят, нали, да си представят, че са сами. Така че за двете ми страни е интересен микс по-скоро между двете. Има моменти, в които аз мога да мълча просто, да съм много добър слушател. Има моменти, в които мога да взема думата и да си говорим толкова дълго, колкото и сега. Да, добре, се получава говоренето. Не си ли повече интровертна, отколкото екстровертна? Повече интровертна, да, с 3%. Да, я каза. Да. Добре, я кажи любимата си книга, това ще го направя като поредица с това въпрос ще го знам всичките ергенки. Нямам... Да, искам да го зададеш. Искам да го зададеш, но според мен е... Знаете ли, защо не направите по-скоро едно много бързо блиц? О, не искам което да излагам, включва никой... и това. То не е с цел излагане, няма да са, нали, крайни въпроси. А с любимата ви книга, дори да го зададеш само този въпрос, може би няма всички да се почувстват комфортно и ти си наясно с това.
Няма по-добре, много, от, няма по-добре да отколкото да ги питам блиц, кой е най-близкия на Том Сойер, ми те половината няма знаят. Не, моля. Това не е блиц, това е или... богат. Или някаква математика. Аз за това го казах, защото вчера го зададаха и много хора не знаят. 500% вчера съм го пропуснала. Да. С любимата ми книга няма да ти дам еднозначен отговор, тъй като си чета доста. От дете си чета. Добре, кажи една, която да прочитат хората. Една, която да прочитат хората. Да. Ще им кажа няколко, които да прочитат. Да, много ми е важно на каква фаза са съответно. Това е фаза, ще спомена книги, които по-скоро са на фаза саморазвитие, един вид самопомощ и как всъщност да опознаеш повече себе си. Съответно, добре, това ти помага да познаваш и другите. Част от тези книги, аз си ги препрочитам, последните всъщност, които отново препрочетох, са на Екхарт Толе, един от любимите ми автори. Те са малко книги, но са доста известни. Старо издателство са отдавна са издадени, но изключително актуални и в днешно време. Нова земя е едната и Силата на настоящето на същия автор. Много силно препоръчвам да се прочитат тези книги. Добре, аз не ги знам. Много успокояват. Много успокояват. Ако се намираш в някакъв конкретен момент, в който са ти се събрали много проблеми или нещо, което трябва да разрешиш, книгата много помага. Други книги, последни, които съм чела, върнах се отново към стара книга на Робърт Грин, обичам да го чета, 33 стратегии за войната, едната не съм сигурна, тъй като той има няколко стратегии за войната, така се казваше, да. Отново изключително актуална в днешно време книга, а другата, нека хората не се бъркат по заглавието, Изкуство да съблазняваш, отново на Робърт Грин. Учите на много неща, които са в твоя полза и тук не говорим отново за личния живот, нали? Затова имах предвид да не се бъркат, но говорим в живота как да правиш повече, съответно да печелиш повече. Добре. Това са последните книги, хубаво има много, но няма да те заливам с тях, тъй като не всички хора четат книги. Да, много ти благодаря, то и за мен малко, и аз да се обогатя. Много зависи в каква фаза си. Книгите според мен се четат в фази, има предвид тези за саморазвитие. Нали, това не са романи, ако имаш нужда от романи или от фантастика с идея да се вдъхновиш, може да четеш такава литература. Да, разбирам, то за всяка книга си има момент, наистина. Да. Може би трябва филми да ги питаме. В за филми ли? Блиц, защото за филми мисля, че всичките могат да отговорят много по-лесно, отколкото за книги. Аз съм от тези, които трудно ще ти отговорят, тъй като години наред може би не бях гледала филми. Все още има, нали, не го казвам дори като хвалба, но по-скоро има много известни заглавия, които все още не съм гледала. Може би последните години се интересувам малко повече от всичко ново, което излиза, но не гледам всичко, разбира се. И затова съм гледала малко повече филми през последните години. Но има хора, на които ако им зададеш този въпрос, малко граничи с въпроса гледаш ли телевизия. Да. Има хора, които наистина не гледат телевизия. Има хора, които нямат телевизори вкъщи, не защото не могат да си го позволят, а защото наистина нямат нужда от тази информация. Да. И всъщност това е един много добър начин, аз ще го кажа като човек, който много рядко си включва така ли, че телевизора, че ти имаш много повече време за други неща, да обогатиш мозъка си по много по-ценен за него начин, а не с бързата информация и съответно ти си избираш информацията, която да четеш. Докато телевизията е доста така канализирана спрямо това, което се търси като резултат за зрителя. Абсолютно, да. Я разкажи тази история за Връх Ботев. Има много истории, между другото, но тази за Връх Ботев забавна история. Аз много обичам такива истории, отново спонтанна, непланирана. Имахме оговорка с приятели, които също са от Троян, но живеем, нали, всички в София, това преди няколко години, беше през лятото. Ботев го качвайте само през лятото, да кажа. И аз го качвах през лятото, въпреки че се смениха 5 сезона и сега ще кажа защо. Опасно е пред зимата, така ли иначе това е един от най-трудните върхове. И разбираме се с нашите приятели и в един момент идва уикенда, когато ние в събота трябва да изкачим връх Ботев през град Априлци и през хижа Плевен. В последния момент, точно вечерта преди съботата, разбирам, че един ще помага на баща си за керамидите на къщата, другия ще прави нещо друго. Нали? Все пак дошли сме си от София в по-малкия град. Има много какво да се върши там. И аз оставам сама. И си казвам, тръгвам. Въпреки, че съм сама, тръгвам. Така ли, че имам туристически обувки. Нали? Не съм съвсем тогава, може да се каже, не съм била съвсем за първи път да изкачвам връх. Родена съм в планината, катерили сме се малко или много. Тръгвам.
стигам до хижа Плевен, което е една права до там, много трудна, много буквално това е най-трудната може би отсечка до там. Близна в хижата, тъй като не познавам маршрута, за да питам хижаря колко пъти имам догоре. И то го питах с идея да знам дали да пренощувам директно в хижата, да изчакам до следващия ден, за да имам един пълен ден да стигна или не. Хижаря, аз не го очаквах като реакция между другото, но хижаря ме вижда и то след като го попитах колко път, нали, като време ми остава нагоре, той ме огледа точно е така, отгоре додолу няколко пъти, асансьорно. Огледа ме обаче така, много сериозен изглеждаше. Ми каза, така като те гледам, тук ще спреш за селфи, там ще спреш за друго селфи. Поне 4 часа догоре имаш. И аз все още считам, че човека ми говори сериозно, тъй като наистина аз не съм видяла табела, не знам все още колко пъти имам догоре. 2 часа и 30 минути с почивките. Да, нямаше селфита пак да кажа, но нали, беше много забавно как човек си мислеше, че няма да... Нали, че съм там със снимките по-скоро. Снимки направих, но на планината. Изкачването на върха буквално бях 15 минути преди връх Ботев през лятото. За 5 минути падна мъгла, не се виждаше нищо буквално на метри от мен. От буквално едно слънчево лятно топло време ти си по тениска, обличаш якета, веднага, ветровки, всичко. Тук съм с една качулка, съответно ми се виждат само очите, нищо не се вижда. Много бурен вятър имаше тогава и след 15 минути всичко утихна и времето стана прекрасно, ясно. Тъкмо за момента, в който вече бях на върха. Беше много красиво. Това ми е първото соло изкачване. Правила съм други изкачвания. Но беше един такъв момент, в който направих много върхове в рамките на няколко години, имам предвид тук в България. После се спрях. Дойдох малко на хубаво ми е в цивилизацията. Така се случи. С удоволствие бих изкачила някой нов връх, който не съм изкачвала. Мисля, че Вихрен не съм изкачвала, да. Така че с удоволствие тази година през лятото бих отишла там. Защо само в България? За момента в България. Не съм, със сигурност нямам опита с примерно зимно изкачване. Съответно нямам зимна екипировка. За планинското катерене е много важна екипировката. Нали? Аз като човек, който много отдавна си мислеше с мои приятелки, че по маратонки ще изкачим някой връх, се прибрах с изкълчен глезен. Нали? Едвам се прибрах. Да си научих урок тогава, че екипировката е много важна. Не съм готова за големи върхове все още. Олимп, например. Може би някой ден, но. Значи то ли пай не се води от много трудните? Просто извън България. Да? Направо Килиманджаро според мен. Хималайите ги изключваме. Това повече ли ти харесва от плажовете? Че така говориш е голяма страст. Аз съм живяла в Варна достатъчно години, в които плажа наистина беше част от живота ми дори през зимата. Uh-huh. Но имам предвид, не отиваш, нали? Както повечето разсъждава, че плажа е само за лятото. Не, напротив, обичам плажа точно толкова, колкото и планината. По-скоро обичам разнообразието на това какво можеш да правиш. А ние в България си имаме всичко. Имаме си море, имаме си планини, имаме си изключително много места за посещение, които можеш да видиш. Да. Така че да, морето го обичам, не само през лятото. Мога да се разхождам и зимата там, естествено, задължително с шапка и ръкавици и шал. Да. Доста интереси. В смисъл, рядко го виждам това, жени да искат много да ходят и по планина, и по почивки, и по морето, и навсякъде. Определено са ми или един типаш, или другия. Така са ми. Ами, знаеш ли, аз преди време си мислех, че някъде там в 20-те ти е оправданието да опитваш отново неща в живота си, дори като хобита, но в един момент минава време и се запознавам и с други хора, така разсъждаващи като мен, че всъщност да откриваш нови неща не е нещо, което ще стихне с времето. Не трябва. Да, не и ти откриваш много нови хобита и много нови удоволствия, mm-hmm. като можеш да правиш. Както, например, със спортовете. В случая, като бивш футболен стадия, оставих това в миналото, но някъде по същото време се сертифицирах за треньор по табата тук в София. Щях да преподавам тогава в... То всъщност не са две зали. Едното е закрита зала, а другото беше за отвън, т.е. за през лятото, за през топлото време. Едно място, нали, на което можеш да правиш тренировки на открито. Така че това е също едно от нещата, които беше доста изненадващо, но нещо нормално за мен, познавайки себе си, че съм човек, който обича да открива себе си. Може би откривам и нови таланти по този начин. Правейки различни неща всъщност, откривайки нови хобита, ти откриваш и кое не е за теб. А до някъде хобито може да се окаже и твоя професия, която професия, когато ти носи удоволствие,
както това, което правите двамата в момента, нали така? Uh-huh. Когато работиш това, което ти носи удоволствие, не е ли най-хубавото нещо, което можеш да направиш? Uh-huh. Има си и минуси, но като цяло е най-хубавото нещо. Да. Да, да. Професионален план е супер. Така че разнообразието е нещото, по-скоро това е обща дума за хората, които обичаме да опитваме нови неща. Да, това е много хубаво, което го казваш. Аз съветвам всички хора, на колкото и години не е само 20-те години, но стоп трябва да пробваш нови неща. Не да дойде този момент да си кажеш, аз съм вече прекалено стар да се променя, аз съм такъв, такъв и такъв и това ти е до края на живота. Това е според мен е пак различните типове личности. Има такива, които им е изключително комфортно да стоят цял живот, да работят на едно и също място. А то това са повечето хора, ама така това, ли са? Да, ама не е това живота. Не, обаче аз и ти примерно разсъждаваме така, именно защото знаем ние, че харесваме разнообразието, именно да сменяш обстановката, да откриваш нови неща, да опознаваш нови хора, нови култури. Ти знаеш за какво говоря, за твоите посещения. Да, ами аз съветвам и тези хора, които си мислят, че не го харесват, да пробват и да видят дали всъщност извън зоната ти на комфорт, няма да се окаже по-комфортно понякога и по-интересно. Когато опиташ, дори само веднъж, съм съгласна с теб, че това ще даде отговора. Дали това е нещо за теб, може да открие нова, много хубава и много интересна неща, страна в живота ти. Толкова неща има за пробване. Много най-готиното нещо е да правиш, то всеки ден почти невъзможно, а всяка седмица да правиш нещо ново. Това е един хубав, интересен живот. Много добре планирано ми звучи. Ми звучи точно като веднага се сещам за моя приятелка, която беше първата, с която се срещнах от този тип, който всеки уикенд имаше самолетен билет за някъде. Много и се радвах, много обичам такива хора. Буквално всеки уикенд тя беше в различна страна, дори за два дни. После от понеделник до петък на работа тук в София, следващия уикенд в друга държава. И аз бях така едно време. Беше. Звучи ми, сякаш ти липсва. Не, аз бях така, защото тогава работех в офис и просто нямах кога именно, да хода, освен в въпросите им почивни. Сега не работя в офис и сега вчера се прибрах от 2 месеца и нещо пътуване из Азия. Така че сега може да си позволя по-дълго от 2 дни просто. Да. Когато няма реалити шоуто. Сега като има ерген. Трябва да си тук, да. Трябва да. Гледам по летища, по самолети. Да. Добре, ние отиваме към края, искам да кажеш на младите, тъй като това ще е темата цял сезон, на младите от Ергена, какво не знаят, какво знаете вие на 30, което те не знаят, което им обягва. Защо искаш да сложим такъв финал? Не ми звучи. Няма да е финала. Искам просто и това. Тях ще ги питаме пък те какво ще кажат. Да, защото ясно ми е, че 2-3 месеца сега ще обсъждаме тази тема постоянно. Темата, кой е по-заслужил, кой къде се намира. Та, младите с тяхната си арогантност, какво не знаят, което знаят 30 годишните, които пак не са стари, просто са 30 годишни. Не са 20 годишни. В тази наша вселена на Ергена ще са старите. Да. Ами... да, точно в нашата вселена на Ергена 30 ще са старите. Тъй като каза арогантни, аз ще се насоча към тази дума, тъй като ги има и в двете групи. По-скоро ще се обърна към тях, какво ще им кажа. Да помислят с какво биха искали да са запомнени. И това е много важно. Дори в реалити предаване пак те гледат много хора, ти оставяш или оставяш добър пример след себе си, или не оставяш. На младите какво бих казала тук вече, нали говорим за младите, за възрастните, и вие ще станете възрастни спокойно, много е хубаво. Аз между другото съм точно от хората, които буквално оценяват всяка една година и наистина разбира, че тя става все още все по-хубава. Тъй ще им кажа, спокойно, не бързайте да мислите, че 35 е толкова далече и идва скоро и при вас. Но със сигурност тогава ще са доста по-олегнали, надявам се, нали? Няма как всички, но ще са доста по-олегнали, ще разбират нещата по много по-различен начин. И малките неща и малките дразги, които сега ги има в тях, тогава се надявам вече да се ги пресяли. Тоест да не се обръща толкова внимание на мънички неща. Супер, много красиво. Аз сега да пожелаваш нещо и на зрителите, или на себе си, или на който си поискаш. На зрителите и на беги мамите също, много е важно и на тях да им пожелая. На беги мамите първо да им кажа, че са много добри детективи. Пожелавам на зрителите да преследват целите си, да преследват мечтите си, това, което искат,
да правят това, в което са добри и да не спират да търсят по-доброто за себе си и за живота си. Това ще им кажа. Много готино пожелание. И да не се страхуват да правят грешки. Много е важно, тъй като грешките изграждат характера и учат. Точно така. А на себе си какво ще си пожелаеш? На себе си ще си пожелая да съм здрава, семейството ми също. Това е най-важното нещо, без значение какви други неща искаш и за какви други неща мечтаеш. Освен здравето и семейството, нали, нормално е, най-важните неща, които всички си пожелаваме, ще си пожелая да имам времето да направя още много неща, които искам да направя. Да посетя още много места, които искам да посетя. И между другото се надявам по някакъв начин и да успея да правя нещо и за други хора. Нещо добро и за други хора. Имам нещо предвид, но когато стане готово ще го споделя. Да, не бъде да го кажа, да не разбирам. Пожелаваме ти го и ние, ако ние трябва помощ за някое посещение на някъде. Ще го имам предвид. Да. Знаеш как се свържиш с мен? Да. Пожелавам ти здраве, семейство и време, за да можеш да изпълниш абсолютно всичко. Благодаря много. Да. И да срещнеш голямата любов скоро, ако искаш да. Всички искаме любов. Няма да я нарека голямата любов, но всички искаме любов, така че аз също си го пожелавам. Защо няма да я наречеш голямата? Не вярваш ли вече, че... Аз съм на 41, между другото. По-голям съм. Нищо изглежда на 50. Да, може ли да има голяма любов, като стана на 40? Аз не знам и двамата на колко сте, между другото. Но, аз съм на 41. Но както 35. Казах, да. Никога не питам хората на каква възраст са. Защото душата няма възрасти, когато ти имаш енергия. Няма значение, че си на 41. И не питаме, питаме коя си по-китайски и после проверяваме. И какво става? О, не, лошо е, не. Тук нещо не съвпада, слънце и луна. Да. Да. Както и да е, да. Та голямата любов може да я има и на 40, защото аз съм на 40. Съгласна съм, че голямата любов, въпросът е, че аз не я наричам по този начин. Разбира се, че тя може да е голяма. Да. Затова казах любов, тъй като голямата любов, ако каже, изисква, че, т.е. излиза, че до момента не я е имало. Аз съм имала големи любови. Така че просто си пожелавам да е правилната любов. Правилната любов, да. Добре. Това ще пожелавам. Благодаря. Еми, колко по-добре звучи. На гости ни беше първата отпаднала гълбина. За съжаление за мен, наистина първо не трябваше да отпадна. Страхотен разговор. Аз много се рада на този разговор, защото тук си вижда хора, които няма как да ги видиш, защото просто дадоха 5 минутки от тях. Да. Толкова беше. Но вие ми дадохте много повече. Много се радвам, че си поговорихме. Беше важно да минеш, да видим ние, да видят хората как мислиш, как говориш, защото това обягва в 5-те минути монтаж там. Така е, така е. Много благодаря за поканата, на мен беше много приятно. И за нас беше голямо удоволствие. Не знаех какво ще ме питате като въпроси. Наистина Неделчо ме притеснява понякога. Защо? Не само заради пъзелите. Защо? В погледа ти друг път, когато съм гледала, се чете след малко не знаеш какъв въпрос ще ти забия, нали, ако мога да използвам този израз. Нещо, нали, не съм това... те... Не си спокойно. Не си спокойно съм. Трябва да за някакъв старите серии. Да, нямаш проблем. Той веднъж заспа даже, докато сме говорили. Аз това го разбрахам, не съм ти издразнил днеска, нали? Не съм ти застрелял с някакъв въпрос. Не, ти не си ме дразнил. Да. Не си ме дразнил със сигурност. Просто го очаквах. Да. Но днес може би не си се наспал достатъчно. Не, много ми е приятно да се говоря с тебе. Много ми е приятно да си говоря с тебе. Няма нужда да те тормозя. Аз даже си бях наумил, искам да видя гълъбина как говори, как мисли, защото ми е много странно, що отпадна. Исках да разбера нещо повече. Надявам се, че всъщност не разбрахме, ще сте разбрали. Не разбрахме. Не разбрахме, останахме още по-лошо поведение. Така, че... Ами аз също, и както ти наречи 5 минути, буквално, нали, никой няма как да изгради представа за образа на някого за 5 минути. За мен Алек изгуби малко потенциал с тебе, да може да си даде малко повече шанс да се опознаете. Това загуби, ама той си знае. Така е. Да. Мина вече, както казах, влязох щастлива и излязох щастлива. Това се чува. Да. Да, точно така. Еми това беше. Другата седмица пак с следващите отпаднали и следващите случки в РГА. То предполагам много неща ще се случат. Гледайте, защото предстоят участнички, които няма да бъдат за изпускане. Е, това е. Послушайте гълъбина, гледайте. Чао. Чао.